Айде да видим какво е толкова важно. Какво е това? Навигация ли? Да! Навигация? Да. Сложил си навигация? Да, ама реално не съм ми сложил, аз смисъл сложиха ми от насталото. Кружката в хола не свети от 5 месеца. Аз не съм я видял. От 2 седмици нямаме никаква храна в хладилника, защото не си купил. Мивката в банята е запушена от 2 месеца и си ме ръцете в кухнята. Нима Waze. Здравейте! Няма как този нехранимайко да има навигация от вас, да не е свършил нищо, аз да нямам и да правя всичко. Да, разбира се. Какъв е вашият автомобил? Ford Ka. Супер! За вашият автомобил можем да предложим мултимедиа, както и добавка за предната броня. Супер, благодаря. Какво правиш, че бе? Продължаваш ли? Не, аз просто, защото дойдоха спойлерите тук и джантите и поръчал съм кружка за хола.